Тя е златна. И името е златно. Суплексите също са и златни. Тя е Станка Златева. Жената успявала да покори 5 пъти световния връх и 6 пъти европейския в женската борба. Жената спечелила 2 сребърни медала от олимпиади, която беше истинско страшилище за съперниците си на тепиха. Извън него обаче тя е добра, чистосърдечна и усмихната. Срещаме се с нея в залата на клуба и в Сливен, който носи, разбира се, нейното име. Сега с нея ще си говорим също за темата за това как името започва да работи в един момент за спортиста и колко важно е всъщност да хващаме точно този момент. Госпожо Златева, здравейте! Здравейте! Много благодаря първо, че приехте да разговаряме, предвид и на доста натоварения ви график. В момента, доколкото разбрахме, ходите по състезания, доста ви е натоварено. Това ни е работата като цяло. Всяка седмица имаме първенства и пътуваме много. В кой момент от кариерата на Станка Златева името започна да работи за нея? Значи името, когато един човек почне да влиза в медалите, нали, те вече ще забелязват. Но името, за да почне да работи, ти трябва да минат доста годинки, така да се наложиш, хората да те преценят като човек. Нали? Ако си човек, ако хората имат така хубави впечатления, тогава работи името. Да. Иначе името може да работи и против теб. Има една така негативна статистика, която показва, че над 90% от младите спортисти в България имат такава тенденция да не са много наясно какво ще правят след като приключат кариерата си. Буквално вглъбени в спорта и постигането на успехи, което е страхотно, но идва един момент, в който приключват кариерите си и тогава започват да се лутат. Вие, както и други големи спортисти, сте обаче добрия пример и това е идеята всъщност в момента да дадем с вас пример на тези млади спортисти. Вие лично във вашата кариера кога започнахте да мислите в тази насока, в тази посока? Така, по принцип, аз доста по-рано исках да се откажа, но все ми казаха изчакай, още малко, почини си малко. И така аз от едно чакане малко започнах да тренирам, за да поддържам, защото аз искам да се откажа, не ми позволяват. В същото време започнах с малки деца и така да правя по една тренировка, да им показвам, да се чувстваш ангажиран. Защото наистина е много гадно, ако спреш и да не знаеш какво искаш да правиш. Това е шок за всеки спортист, който е имал цел, преследвал. В един момент оставаш и не мога да вземеш решение. И ако няма хора, които да те насочат, да ти помогнат, е много важно. Нали, да ти кажат, ела, опитай, пробвай или да те насочат на някъде, лутането е голямо. При Станка Златева лутане не е имало, а и тя е отбелязала с златен отпечатък своето име в историята на българската борба. Популярността според нея носи дивиденти, но не винаги. За съжаление, понякога едно голямо име може да стане жертва на нелоялна практика от гледна точка на това да бъде използвано с цел реклама или по друг начин. Много такива примери сме виждали. На вас случва ли ви се вашето име да бъде използвано от някой неправомерно ли, без вашето знание? Ами да, хората най-лесно е да ти ползват името и примерно да кажат Станка или какво си, или пък за нещо да се ти използват. Случва се. Тук вече говорим за ползваш си правата, има си адвокати, винаги можеш да си намериш там да се защитиш по някакъв начин. Тоест тук съвета вече е наистина да... Не е правилно, ако не си дал съгласие, някой да ти ползва името, е така. Не е хубаво с твоето име да се спекулира или нещо да се, да се изкарат дивиденти. Окей, казваш за реклама, сега оплюват. Еди, кой си, защо? Примерно, защо той рекламира казина? Ама казиното е избор, той е твой избор. Ти си хазартен човек. Ти искаш да отидеш на казино, да се похарчиш парите. Какво е виновен Стоичков, че на човека му плащат, за да направи тази реклама? На него му се плаща, това е неговата работа. Неговото име работи. Ама никой не е виновен, че ти нямаш... Защо трябва да се набиват, че да отидеш в казиното? Мене казино не ме вълнува. Да. Нали? Сега, тук спекулацията, човека се взима пари и му плащат за това нещо, нали? След като приключва борбата на тепиха, за Станка Златева идва и борбата извън него. От няколко години тя се бори с предизвикателството да тренира деца, да им предава своя опит и знания.
Нещо, което по думите й не е никак лесна задача. Какво е усещането да си от другата страна на бариерата, като вече така работейки с деца, предавайки опита им, ходите по състезания, едно е да си натепиха, друго обаче да си отвори друг да се бори? Да ви кажа честно, че докато бях спортист, мислиш за себе си. Хич не е било лесно. Но сега, но тогава съм си позволявала кога искам да почина, кога искам да отида някъде друго, кога трябва да се натовара. И съм изпълнявала и съм уважавала треньори и ръководства и такива неща. Сега аз се раздавам не на 100, на 200%, да не ощетиш някой, да не го закараш на състезание. Не можеш да починеш, защото ако 2 дена почиваш, един ще има да ти каже, сега защо почиваме? Той цял месец не идвал на училище, на тренировки. Ти, когато си решил една почивка да дадеш, той човек е решил да тренира. И ти прецакваш себе си и колегите си, защото да не ощетиш някой, после като загубят, ще кажат, ти си виновен. И прецаквам себе си всеки път заради тях. А те даже не знаят защо го правят някой. За съжаление. За съжаление, може би, но ето тук сте вие така и с примера, който дава. Ето примера, аз си казвам, когато бях, аз мога да дам не 100, 200% за себе си. Дали ще се раздавам до край, ще свърша работа и ще си позволя да отида някъде. Аз сега пак се раздавам, обаче не мога да си позволя нищо. Да не ощетиш някой голям борец. И отговорността предполагаме. Отговорността, шофьор, психолог, майка, баща, абсолютно всичко са треньорите. Но е много тежко психически, физически. Децата не са като едно време, само да кажа. Много разглезени, много презадоволени, не знаеш ли какво искат. Те са тук, ама не са тук. И ти им обясняваш, че този спорт ще им помогне и в живота, и във всичко, но много трудно те оценят труда ти, оценят това какво се случва като цяло към тях. Така че е много, много трудно нещо. Това, на което обаче най-много иска да научи младите спортисти, е да оценят както труда на другите, така и качествата, които им дава спорта. Качества, които помагат и в живота след борбата, без значение дали ще е бизнес или друга сфера, в която се развиват. И това, че спортисти са непримирими, нали? Те гонят, имат цел и я гонят. И аз това нещо ме държи. Аз като кажа нещо, знам кога да се ограничавам, знам кога да дам малко повече, да се надскоча. Знам да си правя сметката. Мога да стоя сега примерно 3 месеца без пари, ама ще искам да направя или какво си. Докато много от хората не знаят. Те искат да са всеки ден ларж. Никой не иска да стегне и да жертва себе си в дадено нещо. Така че спорта и в това помага. Самодисциплина, контрол. Да. И преследваш целите си. В живота няма лесно. Дали ще е спорт, дали ще е кариера, нещо друго, дали ще е бизнес. То няма. Значи има и нагоре, има и надолу. Ти просто трябва да вървиш. Нямаше как да не попитаме Станка Златева каква щеше да бъде, ако не беше борбата. Тя обаче не си представя живота без спорта. Нямам идея. Всички знаят, аз съм от село, от бедно семейство. Няма да имаш развитие, ако спорта не ми е отворил вратите, не ми е дал възможност да се докажа, да си оправя живота, да направя име и да дам резултат. Ако не е било спорта, по селата, нали знаете какво случва? Ако ще се ожениш, ще гледаш деца, ще работиш и един омагиосен кръг, който въртиш. Тук спорта ми даде шанс да обиколя държави, да видя, да се докажа и всичко друго. Може би един съвет към младите спортисти, тези, които са тръгнали да изкачват стълбицата към върха, които обаче наистина имат това намерение и са целеустремени, защото аз вярвам, че въпреки, че има деца, които не хаят по някакъв начин, има и такива, които са дисциплинирани. Аз мога да кажа само, че няма невъзнаграден труд. Който иска, който търси, който има амбицията, който има желанието, който преследва това нещо, рано или късно ще дойде неговия момент. Въпросът е да не спираш, да не се откажеш, да не кажеш сега що... Значи винаги ще има провал. Но провала трябва да те дига и да искаш още и още. То няма как да си постоянно на стълбичката отгоре. Всеки има хубави и лоши моменти. Въпросът е да не спираш и да преследваш. И да не се отказваш. А ние няма да се откажем да търсим добрите примери от големите български спортисти. Ще завършим днешния епизод с думи на легендарния Йохан Кройф, който казва:
че ако притежаваш най-добрите качества в спорта, то ти си голям спортист. Но ако притежаваш и човешките качества и ценности и си добър човек, то тогава ти си не голям, а велик спортист, какъвто несъмнено е Станка Златева.